Shana Hatline. Нямаме търпение да взривиме, драги приятели. Чага Пан Интернешнъл, започва се купона. Ерджана Хасова. С 2-3 милиона. Ето ти се чеклер. Ба Ерджана Хасова. Ercan Hatlı ile. Събитието. Така се случват нещата. Let's go!
Jaša, let's go! Точката и Васко да уверата до нови срещи, приятели! Yes, yes!